Здравейте, хора! Аз съм Лъчезар. По-точно Лъчо. Канала ми е Лъчо Михайлов. И днес ще играя Майнкрафт 1.8.3. Така. Скимна ми изведнъж да снимам. Затова вече съм до някъде. Малко по-напред в света. Снимам за втори път. Защото другите видеа не ми се получиха. Така. Сега ще ви покажа какво направих извън кадър. Преди да ми скимна да снимам. Ами ето това. Градинка имам. Съвсем просто. И къща под земята. Ето, тази къща. Под земята. Добре. Чест. Виждате с какви работи. И се бях готвил да се направя честорум. Може би малко по-късно. Имам стрела, имам кукъл. Така. Добре. Така, имам 50 арен, 5 диаманта, 14 гол, 64. В този епизод, като за начало, реших да експлорвам. Т.е. да разгледам света. Защото може да намеря нещо интересно. Съжалявам, но може и гласа ми да не го чувате хубаво. Да се чува зле. Защото има малка хема. И снимам телефон. За сега ще продължа направо. За да видя нещо интересно, нали има. Този епизод ще е по-кратък. Просто за да ви покажа за какво ще стане въпрос. И къде ще снимам. В кой свят. Просто ще експлорна малко. Нещо интересно. Случайно да има някъде. Така. Ами за сега не намирам нищо интересно. Едва ли ще намеря. Някой друг епизод ще се погледам по-хубаво. Малко натама. Добре. Открих село. Супер. Супер. Бих казал идеално. Ами, може и да се премести малко да живее в селото. Всъщност не знам. Сега ще се остана където съм. Вау, колко е дългата пещера. Ето тук. Ще остана да се живее където ще живея. После ще остана за малко селото. И ще видя офертите на някои селяни. Така. Добре, виждам селото. Съжалявам за кадъра. Ако не се вижда хубаво. Библиотека. Много си наго.
Какво предлагаш? 22 кол. Да. Ей сега. Ти какво предлагаш, господине? Касапин. Добре, ще се върна след малко. И здравейте отново. Продължава моето оцеляване. Така. Се върнем към играта. Да видим останалите селяни. Към ли някой? Не. Стоп. Ще го взема. Защото ме кефи да взема работи. Чакайте. Ето това е готино. Какво предлагаш? А ти беше рибаря. Супер. Тук има ли някой? Никой. Отново никой. Защо няма никой по това село? Не шугам се. Има доста селени, просто никой не иска да излезе. Да ми се покаже. Ти си по-нагъл библиотекар. И тук ме има селен. Трябва да ги защитавам. Бях сетил, че трябва да ги защитавам. Касапин. Няма да ме убиваш, окей? Да, ясно. Супер. Се връщаме вкъщи, защото става нощ. Охо! Аз ще остана в селото. Просто. Тук приема дървети малко. Поставя това. Аз ще остана в тази къща. Запазваме. Оставам, защото не искам да се бия с зомбита и с такива. Заради това оставам, не заради друго. Въпреки че имам Iron меч. И ще се върна, когато стане ден. И здравейте! Стана ден. Така. Се върна вкъщи. Защото не съм направил някои неща. Чакайте малко, сме се изгубих. Аз съм некадърен, дами и господа. Това се изгубвам. Ако видя пещерата, може би ще се ориентирам. Да, ще има лак. Или зацепване. И съжалявам. Играя Майнкрафт от малко време. Може би ще се върна, когато се намери къщата. Здравейте отново. Съжалявам, че имаш такива прекъсвания в този епизод.
После нямам толкова време. Така, намерих си къщата. Ще сляза долу. Ще оставя нещата. Имаме една за вас, която може би вече разбрахте. Така. Ще ви... Така, може да се абонирате за мен. Моят профил е Лачо Михайлов на английски. Дайте лайк на видеото. И довиждане от мен. По-скоро довиждане от тази сексапилна жена. Да. Довиждане.